Здравейте, аз съм Белослава. Вие гледате Music Space TV. Let the music be in your heart. Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Антония Антонова. Тук до мен е Белослава, която си играе с един плакат. Здрасти! Просто не влиза в кадър, ма... Удариха ми го на входа. Здрасти! Твоят албум, новият, вече е факт. Разкажи повече за него. Беше много хубаво. Беше целият процес, целият период на музициране, на коментар, на отдаване, на безсънни нощи, на споделяне. Ще стане ли? Няма да стане. Жива ще е гитарата. Не, няма да е. Всичко е живо, безкомпромисно, чисто, истинско. Акустична музика с отношение към съвременната среда. Кажи повече за заглавието, как го измислихте, откъде дойде? Когато има защо, преди 5 години в един дъждовен обяд с Живко Петров философствахме ние над живота и понеже ние обичаме да философстваме, стигнахме до извода, че нещата трябва да се правят, когато има защо. И иначе не. Иначе просто по-добре е... Вижте. Така че можем да очакваме един албум, който има защо да чуем. Определено има защо и мисля, че отношението на всеки един човек към друг човек, към музиката, към важните неща в живота му трябва да са когато има защо. Не просто е така, не масовка, не на всяка цена. Разкажи повече за парчетите вътре, колко са на брой? Много, 17. Вау. 18 бяха, обаче се оказа, че... Чисто технически, ако са 18, ще започне да забива диска. И ги махнахме. Много информация се събра. Много. И за мое съжаление ми се откъсна едно от сърцето. И сега са 17. Като всички имат своята история. Всички имат своето преживяно начало и край. И е... Освен, че е лично, много ще се радвам, това мое лично, някой да припознае в него и своето лично. Наскоро ти спечели един приз заедно с Рут за най-добър дует на годината. Разкажи повече за вашата колаборация от самото и начало до тази награда. Това си е награда на Рут. Аз нямам нищо общо. Тя много заслужава. Тя бачка и се бори, има отношение и супер вкус, хубава фраза, супер музикант. Тя заслужава тази награда. Аз просто Бобо беше решил в това парче, че ще рапирам, което... Не знам. Отдава. Ами, приятно ми е да нареждам, но до рапирането съм далече. Ще работя по въпроса, между другото. И много се радвам, че в колаборация с Рут, после имах възможността с Southwick, да запиша за БГ наградите, да направим микс между нейно и мое парче. И техния ентусиазъм, и техния хъс. Първо от възрастта, второ от това, че са на старта и всичко знаят. Още мечтите им са живи. Не, че моите не са, но в началото си някакси по-безусловно свързан с всичко, което правиш. Жестоко ме вдъхнови. И много ми харесват. Но Southwick са прекрасни. Род също. И искам така да подаваме повече ръка на следващото поколение, което идва, защото те имат какво да кажат. Здравейте, аз съм Белослава, вие гледате Music Space TV. Ама не е така, аз нямаше така да го кажа. Сега ще го кажа по-моему. Здравейте!